Здравейте, това е Hotspot CDTV, аз съм Веро, а ти си? Стефан Пачев. Добре, коя песен си избра? Razor Kicks и Mama Don't Hum. Къде си? Много хубав акцент имаш. От София. София? Просто че английски я. Да, в американски колеж. Ясно, това обяснява всичко. Много готини слушалки, какво слушаш? Си, ами и Razor Kicks пак. Пак с тях. Чудесно, кога ще поздравиш? Ами поздравявам всички мои приятели и роднини.